Аз съм Марвин Никол, изследовател на безкрайно пътешествие в търсене на необичайната, екзотичната и приключенска страна на живота. Целта ми е ритъма на живот и душата на всяко място. Това е търсене на най-дивите и непредвидими преживявания. Мигове, които разширяват и задълбочават погледа ни към света, в който живеем. Не знам какво ще се случи докато пътуваме, също както ако поемем по пътя на Куприната. Но със сигурност знам едно. Ще поемем страни от отъпканите пътеки.